От 2012 година местните данъци и такси в община Стара Загора не са променени и ще запазят размера си. Те са и сред най-ниските в сравнение с останалите големи общини. Това обяви по време на годишния си отчет кметът Живко Тодоров. Същевременно в общината се извършват проекти за подобряване на градската среда, на уличната, образователната, културната и спортната инфраструктура с европейски средства. И тук идва въпроса как се оправим ние. Ще ви кажа. С по-голяма ефективност. Как с едни прозрачни и отворени обществени поръчки ние успяхме да свалим цените на много от услугите, които общината ползва. Сметката за сметоизвозване на общината е намаляла с 1 милион лева до 6 милиона и половина. Сериозно са намалени цените за асфалтиране на улици и тротуари. За уличното осветление се плаща с 30% по-малко. Живко Тодоров беше категоричен обаче, че автомобилите, които замърсяват повече въздуха, е редно да плащат и по-висок данък. Във всяко едно задължение, във всеки един данък, трябва да има заложена философия, смисъл и дух. В този данък смятам, че и с оглед на проблемите, които има България с най-замърсения въздух в Европа, излезе проучване преди месеци, ако си спомняте, ако обществото смята, че трябва данъка да остане такъв и остане такъв, нека знае какви са заплахите от това. И когато следващите години някой дойде да протестира защо е замърсен въздуха, да знае каква е причината. Кметът обясни, че индустриалната зона Загоре ще започне да се изгражда в началото на следващата година. Към нея вече има заявен инвеститорски интерес, а продажната цена на квадратен метър ще бъде между 22 и 25 евро, като цената включва и цялата необходима комуникация и инфраструктура.